И сега разбрахме, че задължително хляба да го правим с квас. Видяхме колко лесно става, поне този квас, който сега ни показа. Сега, който желая, може да научи повече за кваса и видовете квас. Кажи ми сега, предстои курс, безплатен курс за майсторене на пици. Кога ще бъде този курс и колко време ще продължи той? Ами да, предстои най-големия организиран в България пица курс. Над 115 участника имаме записани. В случая Българска асоциация на пицарите, главно аз и господин Кирязов, Радостин Кирязов, добре познат сред почитателите на пицата, и кулинарната арт академия или институт във Варна. Заедно с тях успяваме да започнахме този проект, преди няколко месеца всъщност започна да се организира. Оказа се, че интересът е толкова голям, че не можем да поемем вече желаящите. Спряхте ли записвания? Спряхме от няколко дена, даже преди малко отказахме още едно записване. Не можем да поемем, защото все пак това са 6 дена, в които 2 дена всеки един от участниците ще бъде в този курс. Те ще бъдат на смени, те са описани в Арт Кулинари институт или Кулинарния арт институт в Варна. На тяхния вебсайт са описана програмата, по която ще работим. Ние в случая искаме да направим нещо интересно. Ние ще видим, ние ще дойдем да видим. Най-уникалното нещо на този курс мога да кажа, защото имаме възможност, обикновено знаете, големите професионалисти в бизнеса трудно събират и споделят опит. В този случай имаме двама световни шампиони, единствените българи, които ще споделят тяхния опит с нашите ученици или хора, които искат да се учат в пица, производство, говорим като бизнес, или като имаме и аматьори, които са също голяма група от тях. Те ще бъдат в определени дати. В този случай ще направим една пица в неаполитански стил, пица Маргарита. Тя е първата пица, всички знаем за Рафаеле Еспозито или повечето хора, които са запознати. И във всяко меню е на първо място. И във всяко меню на първо място. Това е класическа пица, първата пица, в която смесват домати с моцарела. Много класическа пица. Двама професионалисти в мое лице и господин Кирязов ще обучаваме всичките студенти. Започваме от събота, неделя с студентите на Арт Кулинари институт или Кулинарния институт във Варна. След това започваме понеделник и вторник с аматьорите и ще приключим с професионалисти. Професионалистите ще дойдат от цяла България, от София, от Варна, Бургас, Пловдив, абсолютно от всякъде. Голям интерес. С тях ще приключим този въпросен курс, в който накрая ще има и оценяване, което е най-интересното, защото сме поканили господин Пламен Петров, много известен професионалист в България, който ще оцени също. Ще ни помогне в оценяването на какво са научили. Какво са научили нашите студенти. Ще има ли втори такъв курс? Виждаме голям интерес има към това. Да, или все още... очакваме, защото запитването се оказа, аз не очаквах наистина такъв интерес. Когато заговорихме за квас, ние в Стара Загора много скоро правихме едно мероприятие с нашите приятели от Стара Загора. Работим с квас, искаме това да бъде, може би, втория курс, да покажем колко лесно може да направим един здравословен продукт и да постигнем невероятни резултати. Първо много вкусно, второ много здравословно. Е най-важното. И всъщност, вие с Радостин Кирязов работите в чужбина и сте тук за този курс или... Господин Кирязов пътува, той всички добре знаят, представлява няколко фирми да не говорим с имена, най-добрите пещи в света. Брашната, той вече даде възможност на българския бизнес да си купи качествени брашна. Не брашна, които са качествени, а наистина качествени брашна, които издържат едни дълги ферментации, които имат страхотни качества. И в случая аз тук в България вече стана известно време, за да може да направим този курс. Разбира се, ако има голям интерес, ние ще правим нашите бъдещи планове, за да организираме втори, трети. Също така, както вече ми направих впечатление, предварителен разговор с Крис, който е кулинарният директор на този институт. Той също каза, че има голям интерес, което може би обещава един